Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Мартин Лозев се интересува от това дали екипа на Астън Мартин, Racing Point в момента, има шанс да стигне до големите очаквания, които се поставят пред него, или ще бъде бел бода на Мерцедес. В крайна сметка, това е един голям производител, ще има четирикратен световен шампион, парите на Строл, и има изключително сериозни слухове за това, че евентуално Едриан Ньюи може да се присъедини към този отбор. Ще имат ли бъдеще при новите правила? Значи, темата за представянето на Астън Мартин до година вече е доста сериозно обсъждана в средите на Формула 1, защото действително изглежда, че отбора ще бъде в една възходяща линия на представяне не само през следващата година, но особено 22-23 година, предвид факта, че в този екип от Silverstone са направени много сериозни инвестиции. Да, пускането в експлоатация на новия завод малко се бави заради COVID-а, трябваше да бъде готов. Те купиха едни нови терени около сегашното предприятие, ще има нова аерогинамична тръба и така нататък. Тоест, чисто технологично, като база, тима ще се развива много, много сериозно от една страна. От друга страна, дали ще стане бе отбора на Мерцедес? По-скоро не, защото те ще почнат да се отделят все повече и повече от това, което Мерцедес им предоставя и предоставяше до момента, и заради някои промени, които се очаква да бъдат направени в правилата. Ангажирането на Себастиан Фетел, разбира се, има два ефекта. Един е пряко да помогне в изграждането на отбора, да даде нужната информация за начина на работа, по който работи Ферари, по който работи Red Bull, т.е. големите отбори, как точно взимат своите решения. Това е опит, който той носи със себе си. Така или иначе, да, може да не може да им конструира колата, но притежава едно ноу-хау, което е ценно. От друга страна, самото му присъствие в цялата група ще има маркетингов ефект. В крайна сметка ще използваш четирикратен световен шампион, за да рекламираш колите си, да увеличиш малко продажбите в света, да намериш тези гигантски загуби, които Астън Мартин имаше в последните години. И не на последно място, разбира се, си мисля, че всички промени в правилата би трябвало да работят в полза именно на тези по-малки отбори, поне такава е презумпцията, както всички добре знаем. Ограничение на бюджетите, увеличение на работата за по-малките отбори в аеротунела, CFD, изследванията за сметка на шампионите. И общо взето имат своите добри възможности. Да видим как ще ги реализират, каква стъпка напред ще направят, дали изобщо ще бъде възможно, защото в момента виждаме, че те реално се борят, как да кажа, за третата позиция в шампионата, защото Ферари са малко по-назад и зад Red Bull и Mercedes, които са на върха. Има една сериозна битка. McLaren са там, Renault са там, Racing Point, Alfa Tauri в някакви състезания, Ферари, разбира се, тъй или иначе. И шанса да постигнат едно страхотно класиране, примерно тази година, е много голям. И как да подобри след това вече това представяне, предстои да видим, но самото възраждане на Астън Мартин, не че те, кой знае каква дири имат във Формула 1, 60-та година правят един автомобил, който е морално устарял всъщност и така или не постигат никакъв резултат. Сега картината е коренно различна. Самата компания Астън Мартин е много различна от онази през 60-та година. И си мисля, че ще бъде любопитно и ще бъде полезно за Формула 1, защото това е все пак един изключително имиджов производител на спортни коли, познати в целия свят. Вероятно, брандирането на колата ще съответства на този легендарен имидж. И това малко или повече, според мен, е позитивно за цялата Формула 1. А самото представяне какво ще бъде е много любопитно. Що се отнася до Ньюи, между другото, наистина там също темата е отворена, защото неговото представяне ще зависи и изобщо бъдеще ще зависи в много голяма степен от това какво ще стане и с Хонда. Защото отговарях скоро на един такъв подобен въпрос. Ако Хонда решат да прекратят своето участие в Формула 1,
Цялото бъдеще на групата Red Bull става много по-неясно. Една евентуална така нова работа, нова опция за отиване в Silverstone би могла да е добра за Нью, макар че едва ли пък според мен той ще продължава и с Формула 1. Значи ако там нещата не тръгнат в желаната посока, Нью вече и на години, натрупан, огромен опит, огромни капитали, в крайна сметка може да се отдаде спокойно на далеч по-малко натоварващи дейности, които да му носят огромно вътрешно удовлетворение. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.